Ако вече сте прочели Цар Лъв, шестата книга от луксозната поредица на Егмонт България, приказна колекция, която се разпространява всеки вторник с 24 часа и труд, то навярно с нетърпение очаквате да попълните колекцията си с седмото издание от нея. Този вторник по павилионите ви очаква адаптацията на класически филм на Дисни «Лейди и Скитника». Книгата разказва вълнуващата история на две очарователни кучета от различни прослойки, Лейди и Скитника. Всичко започва една Коледа, когато богата семейна двойка се здобива с кученце от породата кокер шпаньол, което нарича Лейди. Малката им любимка бързо се сприятелява с съседските кучета и расте щастливо с стопаните си, но не след дълго започва да се тревожи за бъдещето си. Семейството вече не й обръща толкова внимание и подозира, че причината е в бебето, което очаква Дарлинг и Джим. Един ден Лейди се налага да избяга от къщи и попада на банда зли улични кучета, спасява единствено на временната намеса на скитника друго улично куче, но нейни приятел. Двамата преживяват много приключения, които няма да разкриваме сега. Краят естествено е щастлив. Кучкарите оставят с пръст в уста, Леля Амалия се извинява на Лейди, а скитника става част от семейството на Дарлинг и Джим. Филмът «Лейди и скитника» е излъчен за първи път преди 56 години, на 22 юни 55-та. Това е първият анимационен филм, произведен в широкоекранния формат, типичен за днешните кинофилми. Сериозна иновация за онова време, точно както днес все още не всички кина разполагат с новите 3D технологии. Ето защо тогава Walt Disney поръчва две версии на 15-ти анимационен филм на студиото си. Резултатът е наистина зашеметяващ. Лейди и скитника се превръща в най-печелившия филм на Дисни от излизането на Снежанка и седемте джуджета през 37-ма. Ако сме ви заинтригували, вземете седмата книга от поредицата «Приказна колекция», която можете да намерите от 21 юни по местата за продажба на вестници и списания, и то само за 7,99. Ако е придружена от вестник 24 часа или труд, цената ѝ ще е 8,89 лв. А «Приказна колекция» ще продължава да радва мълчуганите с истории и приказки, които си заслужават. След по-малко от месец ще разкажем за приключенията на други симпатяги герои кучета, 101 далматинци, 26 юли, а до тогава ви очакват 4 незабравими истории за принцеси. Малката русалка Ариел на 28 юни, красавицата и звяра на 5 юли, спящата красавица на 12 юли и Снежанка и седемте джуджета на 19 юли. 12-те издания, внимателно подбрани за луксозната поредица «Приказна колекция», съдържат истории, които биха зарадвали всяко дете и ще му разкрият света такъв, какъвто го вижда и то – приказен. Затова не пропускайте да направите този специален подарък на своето съкровище.